Здравейте, здравейте! Днешния автомобил отново Toyota Land Cruiser 120. Да видим какви съм ги свършил и тук. Я първо да покажа задната камерка. Мултимедия и задна камера, какво да е. Тази в случая е монтирана на мястото на едното плафонче, което осветява регистрационния номер. И да видим вътре какво се е получило. Красота! Така. Имаме 9-инчова мултимедия с Android, 8 ядрен процесор, 8 ГБ RAM, мисля, че беше това. Android 12, мисля, че беше. Като така е монтирана, че да може да се говори и с оригиналното радио. В случая гледаме радио. Можем да се пускаме примерно там клипченца и искаме да слушаме касетка. Отиваме тук. Ставаме на това. Пускаме касетката. Искаме ченджера, който се намерят и тук, плюс допълнително изкарани флашки, входове за флашки. Натискаме диск. Касетка. Диск. Слушаме диск. Сменим песничката. Така. И виждаме, пускаме си радио. Абсолютно запазва оригиналните функции на автомобила. Като този автомобил си има и оригинален усилвател. Той също работи. Да видим камерката как е. Хоп. Верна работа. Така. Камерка. Друго. Климатика. Хоп. Управлява се климатика. Като това от копченцата. Така, отделно имаме контрол. Цак. Пускаме, спираме. Така. Какво друго? Допълнително съм качил онлайн радио.
Не ми е вързан телефона, както и да е. Имаме онлайн радио. Лайщето. Без него за къде? В същото време имаме и iGo инсталирано. Ако не ни трябва интернет или ако не можем да ползваме интернет, да имаме някаква навигация в офлайн. Стандартния YouTube Vancet имаме. Тук реклами няма. Добре, интернет няма. Хубаво. Така. Друго май няма. Най-готово, така. Всичко показах. Харесвайте, лайквайте, шервайте и до нови срещи. Чао, чао!